И отново е края на януари, което означава, че е време за шпилварен месец 2025 година. Това е най-големия панаир за детски играчки в света и за поредна година го посещаваме. И за поредна година не сме изложители, но работим в тази посока. Хора, това място е огромно. Ние главно се въртяхме около зала 3. Това беше залата за дървени играчки. Направи ни впечатление, че тази година има още повече производители и търговци на нашите продукти. Пиклери, ярки, помощни коли, което е добър знак, защото означава, че има нужда от тези продукти. Сега, какво се прави на такива панаири? Ако си производител, показваш стоката си и си търсиш B2B клиенти. А ако си ритейлър, търсиш нови интересни продукти и доставчици. О, и любимото ми нещо на панаира е храната, защото тогава сядаш и за почивка, ако си намериш място. Стартъп зоната ми е винаги интересна, защото там има шанс да откриеш нов продукт, който все още на малко места се предлага. Тук ни се обади нашия специалист-конструктор от Плевен, който тества здравината на една нова катерушка и, имаше едни проблеми. А това е много ключов момент. Баща ми се захласна от производствения процес на един от бизнесите и видя една много добра идея за машина за бързо боядисване на малки детайли. Имахме и оговорена среща с наш бизнес клиент от Австрия, за който произвеждаме катерушки. Коментирахме как можем да оптимизираме продуктите, така че хем да са много стабилни, хем красиви, хем да постигнем добра цена. Вдъхновени от видяното, чертахме и нови модели и така срещата продължи и на вечеря, а да си призная, на този етап повече на бизнес вечери се кефя, отколкото на романтични.